Това са две държави, за чието национални отбори по футбол казваме преди всеки голям турнир, че са сред скритите фаворити. Възхищаваме се на талантливите, вълнуващи футболисти, които имат в съставите си, и сякаш дори хората, които не им симпатизират, се надяват, че те могат да направят нещо страхотно. В следващите минути ще си поговорим за това дали Нидерландия и Белгия могат да поднесат някоя голяма изненада на Световното първенство в Катар. За целта ще направим една най-обикновена съпоставка на техните селекции, защото, разбира се, по този начин ще обърне внимание и на двата състава в рамките на само едно видео. Да започваме на Board the Game! Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. Завършваме една маратонска седмица, в която се надяваме, че успяхме да направим достатъчно като количество и достатъчно интересни клипове посветени на световното първенство. Направихме го с огромно желание, усърдие и най-вече любов, именно заради вас и е великолепния интерес, който показвате към нашата продукция и нашите видеа. Днешното започваме с един много бърз поглед към двамата наставници, към двамата селекционери, които са ви достатъчно добре известни. Роберто Мартинес, един от по-младите, можем да кажем, иноватори, роботохолици в треньорската професия, макар че Мартинес вече не е сред най-младите и се развива в този занаят вече над 10 години и повече. Срещу него е легендата Луис Ван Гал, който си има много косури, но и много положителни страни. Не случайно сега направи този тим на Нидерландия, отново такъв, с който всички да се съобразяват и да си задават въпроса дали лалетата не могат да стигнат доста напред. Сега, в турнира, да ви призная честно, като прочетох и се замислих, че Роберто Мартинес е начало на Белгия от 6 години, ми се струваха страшно много, дори го проверих два пъти, преди да ви го кажа, преди да го асимилирам, но 6 години, в които Мартинес работи с този състав, още през 2018 на Мондиал в Русия се говореше, имаше такива анализи, че тогава това бе последния шанс на това златно поколение на Белгия с Лукако, Дебройне, Еден Азар, Дрис Мертес. Белгия стигна до третата позиция, което разбира се беше супер постижение. Много се радваха белгийците в страната, посрещнаха футболистите като герой. На европейското пак имаха последен шанс и сега още една последна възможност. Но май тази наистина е съвсем последната, защото тук насетна вече големите лидери на Белгия в следващите години ще понатрупат още години и ще им бъде по-трудно да блеснат, да направят нещо велико. Защото дори като се върна 10 години назад, си спомням как. Гледайки тогава супер талантливите все още доста млади бългийски играчи, много хора казваха, това поколение трябва да спечели трофей, за да се легитимира като успешно, иначе няма да стане. И затова може би някои хора остават разочаровани от работата на Мартинес и факта, е, че Белгия не стигна до голям трофей. Той търпи критики и заради малкото драстични промени, които продължава да прави в състава, разчита на опитни хора, общо взето на едни и същи фигури, след малко ще видим кои са те. А още повече, че той във всички тези 6 години винаги излиза пред медиите в Белгия с неговия вечен оптимизъм, с една усмивка. И именно като характер на много места това го пише, той така и не се вписа сред белгийците, защото белгийците имат един много типичен за тях кисел песимизъм, а Мартинес винаги е корен на противоположност. Но пък, може би по този начин именно разведрява Обстановката пък и прави впечатление. И не бива да забравяме, че Мартинес, освен селекционер, е и технически директор на Белгия и той работи за футболното бъдеще на страната. Не мисли само за настоящето, но наистина, и за следващите години, и дори за следващите десетилетия, организирайки треньорски обучения и семинари, именно под негово влияние като а, ментор. Роберто Мартинес е накарал хора като Кевин Деброне, Янфер Тонген и Юри Тилемас, например, да проявят интерес към треньорската професия. Те вече разполагат с UEFA лиценз А, което означава, че от сега дават заявка, че могат да бъдат треньори в бъдеще. Винаги е много хубаво да разполагаш с такива играчи, които дори на терена имат погледа на треньора и разбират в детайли играта. Това със сигурност е много ценно. Докато за Луис Гао не могат да се кажат много нови неща. Остава въпроса, ще направи ли той стъпка по-напред спрямо третото място с Нидерландия през 2014 година, загубен финал през 2010, но оранжевите искат да стигнат до трофей, това е голямата им а, мечта. Може би сега състава не е идеален, но пък се справя добре под ръководството на опитния си селекционер. А, Ван Гал не бива и да забравяме, че макар и нидерландец а, не се вижда в а, а, неговите отбори идеалното отражение на тоталния футбол. Да, той също иска Неговите защитници да нападат и нападателите да се защитават. Всички играчи да вземат участие и в двете основни фази на футбола. Но най-вече той иска баланс в отборите си. Не дава чак толкова много свобода за излизане от позиции на играчите си. Хем иска зрелище, атаки, голове, но и много държи на стабилността. Определено има такава спрямо футболистите, с които разполага в защита към момента. На фона на вечното популярно схващане за това, че Нидерландия е отбор, който играе атакуващо, вкарва много голова, има страхотни нападатели, твърдението в момента, преди това световно първенство, на повечето футболни експерти по света е, че най-силното звено в тази селекция на Вангал е именно защитата. Звучи наистина много странно. Но причината за а, такава теза са имената на Ван Дайк, Делихт, Дефрай, младите талантливи бърнители Юриен Тимбер и Нейтан Аке. Супер бързите покрилата и много ефективни Дензел Дънфрис, Тайрел Маласия, Джереми Фринпонг и опитния Дейли Блинт. Дори може би за да опишем колко силна е тази селекция на лалетата в отбрана, трябва да погледнем кои играчи не бяха повикани в защитата. Класни защитници като Дивай от Аякс, като Свен Ботман от Ньюкасъл, Ханс Хатебор от Аталанта, дори Джордан Тезе от Песе Вайнховен, но такава е конкуренцията в защита, че просто те нямаше къде да попаднат в селекцията. Виждате, че в нея има 9 бранители, които за Нидерландия наистина изглежда просто супер нетипично и нехарактерно. Но все пак остават някои важни въпроси. Каква ще бъде формата на Ван Дайк? Дали ще бъде онзи непреодолим лидер, непреодолим защитник? Дали Делих най-сетне ще започне да играе в големите ключови мачове без напрежение, без да допуска прекалено леки и необясними грешки, как ще се включат младите Тимбер които все пак тук ще бъдат тествани на максимално високо равнище. Фрайс също има някои колебания от началото на сезона. Маласия не играе постоянно за Манчестър Юнайтед, въпреки че продължава развитието си именно при червените дяволи. Дели Блин сякаш е константа, но и той понякога има някои такива угасвания, както се казва, черни петна в важни матчове. Дънфрис от него ще се изисква, разбира се, много качествена игра и в атака и там да осигурява асистенции, защо не и голове, както беше и по време на европейското първенство, докато при Белгия се твърди точно обратното, че най-слабото звено в тима на дяволите е именно отбраната. Тъй като в нея присъстват да много опитните, но вече все пак понатрупали години и загубили от скоростта си централни бранители и добри приятели, Тоби Алдервейрел и Ян Фертонген. Решението на двамата да се върнат и да играят в белгийски клубове явно беше а, много разумно, удачно от тяхна страна, защото отново са национали и пак са на световно първенство. Алдервейрел в Антверп и Фертонги в Андерлег. Двамата заедно на клубно и на национално ниво, обърнете внимание, има 362 мача. На това разчита Роберто Мартинес, на това разбирателство, на комуникацията, на факта, че всеки знае с затворени очи къде трябва да е другия. Затова и Мартинес настоява в изказванията си, че неговия Белгия ще продължи да играе с много високо изнесена защита и с бърз преход. И като стане дума за бърз преход, тук идват съмненията на доста хора, които гледат футбол внимателно и казват Алдер Вейре от Ифертонген, бърз преход, а не сме много сигурни. Така че ще видим дали точно в това отношение Белгия няма да има проблеми. Младите опции за центъра на отбраната са хора като Артур Теат и Волт Фаес, а пък Зено Дебасте, е един супер талант, също млад играч от състава на Андерлехт. Тимоти Кастан и Тома Муния би трябвало да имат а, своите роли най-вече по фланговете Муния, вече доста дълги години гледаме в селекцията на Белгия под ръководството на Роберто Мартинес. Да обърнем малко внимание и на вратарите при Белгия няма какво толкова да се каже, защото Тибо Куртуаз за мен е в най-силния период от своята кариера в последната година, година и половина, изумителен. Знаем какво направи и за Реал Мадрид в Шампионската лига. Дори след лятото продължава да поддържа много високо равнище на своите изяви. Симон Миньолей, Коен Кастел са неговите резерви, като Кастел си има само 4 мача за националния отбор. И надали Роберто Мартинес ще иска Симон Миньоле в някакъв момент да се включва, защото знаем, че в най-важните мачове Миньоле си има своите проблеми, въпреки че с Брюс Шампионска лига направи някой а, страхотни неща в последните няколко месеца. Аз съм поставил името на Мат Селс, защото това е вратар, когато много харесвам от състава на Страсбург, прави великолепни спасявания и ми се струва, че можеше да влезе на мястото на Кастелза в тази селекция за световното. При Нидерландия също има бая условности за вратарския пост и ако за отбраната се твърди, че тя е много силна, то всички съмнения са насочени именно към вратарската позиция, защото вече 2-3 години, може би малко повече, Нидерландия няма основен избор на вратата в националния отбор. Това за всеки национален тим, за всеки отбор изобщо е проблем. Макар Джастин Бейло да има проблеми с контузии в кариерата си и вероятно в момента да не е в особено добра форма, пак изглежда, че ще бъде титуляр. А хора като Еспер Силесен, като Марк Флекен, които в последните години имаха шансове на вратата на Нидерландия, изобщо не бяха повикани. Тим Крул пък се скара с Ван Гал преди вече около година, ако не се лъжате, като Ван Гал държи супер много на дисциплината. Кру не се беше появил за една тренировка. Но сега Вангал прави в последния момент някакви промени при вратарите, и все още не е ясно дали Бело ще бъде първи избор или 39 годишния хем ветеран Ремко Пасвер, който обаче преживява наистина втора младост, колкото и банално да звучи, тъй като сега започна да пази за Аякс буквално миналата година, играе в Шампионска лига, сега започна да трупа опит на най-високо равнище, макар да е на 39. И изненадващо беше повикан Андрий Сноперт от Херенвен. Така тримата вратари, с които разполага Вангал, общо помежду си, обърнете внимание, имат точно 8 мача за националния отбор. А не искаш точно на вратарския пост да ти липсва опит, но с това ще трябва да се справят нидерландците и пък може би ще им се получи по този начин, но за мен ще е много любопитно кой от тези тримата ще започне още в първия мач на отбора срещу Сенегал, двубой, който ще гледаме в понеделник на 21. Уповавайки се освен на стабилността, която се очаква да получат на вратата от Тибо Кортуа, белгийците продължават с пълно право да гледат с умиление към полузащитната линия. Не случайно са повикани и деветима махалфове. И ако сравним поне на хартия тези имена с тези на нидерландските полузащитници, вярвам, че кажем поне 75-80% дори от вас, скъпи приятели, ще предпочитат халфовата линия на Белгия. Дори Аксел Вицел може би в момента на нея е в най-добрата си форма, но нека прибавим феноменалния, гениален Кевин Дебройне, Юри Тилеманс, Леандър Дендонкер, друг дефанзивен халф като Амадуна на, на Леандо Трусар, което след чудесата за Брайтън нямаше как да не бъде на световно. Юник Ферейра Караско е футболист, когато аз наистина харесвам и мисля, че в Атлетико се представя едно постоянно равнище, макар че там и старва една ключова дуспа в Шампионската лига. Имаме Ханс Фанакен, който е по-офанзивен, полузащитник, но също може да се справя чудесно в средата на терена. Турган Азар пък е много динамичен халф. А, така че изобщо трудно можем да посочим тук а, слаб играч или такъв, който не заслужава да бъде на световно в тази селекция от халфове, която е избрал Роберто Мартинес. Алекси Салемакер се контузен, затова не стигна до световно първенство. Аднан Янозай се обзалагам, че ако все още беше в Реал Соседат, преди и формата на баските в момента, сега ще да играе на световно първенство. Той реши да не поднови договора си, и да отиде в Севиля и сега си бере плодовете на това решение, като не е на световните а, финали. От една страна тук имаме фантастични халфове, от друга обаче сякаш на моменти те не дават достатъчно на Белгия, това се е виждало в някои мачове, но сега Мартинес има огромен избор. Докато при Вангал отново има някои въпросителни около халфовата му линия, макар че хора като Тункоп Майнерс си Мартен Дерон, поне за мен, затова съм го написал, са любимия профил играчи, които предпочита Ван Гал. Дисциплинирани, отговорни, могат да атакуват, да бележат, могат да се защитават, агресивни са, когато трябва изобщо. Хора, които много внимават в спазването на тактическите указания, не са такива свободолюбиви личности, които просто си позволяват някакви неща, които треньора им е казал, че не могат да правят. Така че и двамата би трябвало да имат важна роля в това световно първенство за Нидерландия. Разбира се, звездичката срещу името на Френки Де Йонг седи заради малкото игрово време в тима на Барселона. Ще видим в каква форма ще бъде. Все пак той трябва да бъде един от лидерите на Нидерландия, както знаем. И аз лично ще се радвам да го видя, да направя едно силно световно първенство. Оттам на съм номерирал от 1 до 4 Дейви Класен, Шави Симонс, Кенет Тейлър след страхотните изяви за Якс до тук през сезона получава шанс на световно и Стиван Берхауз, защото и тримата са подчертано атакуващи полузащитници. Да, вътрешни халфове, от които обаче се очаква да атакуват, да бележат голове, да дават асистенции. И това означава, че Ван Гало има само тези тримата като ам, упорни полузащитници. И то Мартен Дерон е, може би, този, който най-точно се вписва в тази категория, докато и при Коп Майнерс и Дайонг знаем, че все пак ги свързваме повече с атакуващата игра, но ясно за Дионг много хора се казват, че той може да играе буквално навсякъде а, по терена. Написал съм имената на хора, които не бяха повикани в Андебек поради обясними причини, малко минути за Манчестър Юнайтед, Вайналдо ме контузен. Хравенберг, след като отиде в Бар Мюхен, по подобие на Янозай, направи хубав трансфер, стъпка напред за а, бившия играч на Як, само че сега стъпка назад, защото не играе на световно първенство, просто в Байерн няма достатъчно мачове и достатъчно добра форма. И аз съм написал Ярдис когато си харесвам от състава на Болония. Но наистина, поглеждайки отново тези имена и тези, сякаш от Белгийци се очаква много повече в полузащитната линия и все си мисля, че ако дяволите ще направят нещо значимо на световното, всичко ще тръгне точно от тези момчета. Завършваме видеото, разбира се, с атакуващите играчи. Честно да ви кажа, имам някои съмнения около избора на Луиз Вангал. Най-вече за имената на Винсент Янсен и Волт Векхорст. Това са едни типични нидерландски реализатори. За мен много добри нападатели, но никога да те не са доказали, че са на елитно равнище. Това е моето съвсем скромно мнение. Мисля, че във времето те получиха доста шансове. Както с националната фланелка, така и в клубните си отбори. Никога не показаха, че могат нещо повече от това просто да бъдат доста добри. И да, със сигурност с тях се търси някакво разнообразие на фона на предпочитаните от Ван Гал. Например, за титулярния състав Депай, Бергвайн, Гатпо дори но пък как точно Янсен или Век Хорс ще бъдат предпочетени спрямо Лук Де Йонг, който също може на моменти да не е убедителен, но Де Йонг винаги е способен да направи нещо значимо в решителни моменти и го е показвал много пъти с играта си. Вместо Янсен и Век Хорс, например, можеше Ван Гал да викне хора като Дониел Мален, който играе доста редовно за Борусия Дортмунд, поне това са моите впечатления, може и да греша. Арно Данжума е, може би, пример как да, може да си имал страхотен минал сезон, но предвид, че в последните месеци не си в топ форма и изведнъж оставаш извън селекцията за световното. Брайан Броби от Аякс карва доста голове, но да кажем, че може би му е прекалено рано да бъде на световно първенство. Но все пак това бяха опции, които аз виждам като абсолютно равностойни с Янсен и Векхорст но те би трябвало все пак да играят някаква периферна роля. При Мемфис Депай въжи също, което трябва да бъде казано и за Румело Лукако, но все пак Лукако не игра в интер в последните месеци, най-вече заради контузията си, докато Депай не трупа минути в Барселона поради съвсем други причини и те са, че не е много нужен на Шави. Депай може и да има 42 гола, да е само на 8 от изравняване на нидерландския рекорд на Робин Ван Перси, но сега изведнъж ще трябва да бъде в топ форма, без много минути зад гърба си в последните 3 месеца и то на Световното първенство. Това не е никак лесно. Но за негова радост, обичайният му партньор като титуляр Стивен Бергман се намира в чудесно състояние. Откакто се върна в Ере Дивизи, само че с екипа на Якс вече, а не е на ПСВ, Бергман показва топ форма, чисто физически изглежда, страхотно играе много уверено и мисля, че може да направи силно първенство. Аз ще се радвам лично много, ако гледаме по-често, дори като титуляри, суперталантите талантите Коди Гъкпо от ПСВ, Айнтховен и Ноа Ланк от Брюш. Това са две момчета, които би трябвало следващите една, максимум две години да направят някакви топ трансфери в някои от грандовете. Доста експерти казват, че не, че не познаваме какво, но че на това първенство той вече ще блесне максимално, защото се намира в топ форма от началото на сезона и го показва за ПСВ. Ще видим наистина доколко ще бъде ограничена ролята на Лук Де Йонг. Толкова за атакуващите играчи на Нидерландия. При Белгия имаме Ромел Лукако също в непредвидимо състояние. Ще видим след всички контузии, също с малко минути, на какво ниво ще бъде. Да си припомним, че той има 68 вкарани гола за Белгия рекордьор в историята, в футболната история на страната. Еден Азар си остава енигма за мен. Говореше, се, че, че това ще бъде неговия сезон, а, че ще направи страхотни неща за Реал Мадрид. Аз лично все още не виждам нещо такова, това и не знам дали ще може да изпъкне сега за Белгия и да бъде водеща фигура за дяволите. Дрис Смертен си напредна с годините, играе силно в Турция, но и в Наполи през миналия сезон. На момент се виждаше, че Мертен се пак губи някой от качествата си, не е толкова постоянен, но пък в един матч, в два мача дори влизайки на смяна Мертенс може да бъде решителен. Разбира се, Мичива Чуай, Луисо Пенда от Ланс, Жереми Докой, Шарле, Декете Ларе по подобие на Гакпо Ланг, се надявам, че тези двамата ще виждаме по-често в игра, защото това са страхотни таланти и вече са го доказали. Но за мен си остава наистина някаква енигма нападението на Белгия и затова отново се връщам към халфовете. Те ще трябва да работят много, за да може някои от тези момчета да блеснат. За да не бъда голосовен в това, което ви казах за опита и познанството в състава на Белгия малко по-рано във видеото, завършвам с два факта че 11 от играчите от тези 26, които в момента са в селекцията на Мартинес, са играли в над 60% от 76-те двубоя, в които Роберто Мартинес е бил начало на дяволите, и също така 11 от тези 26 момчета са над 30 години. Затова имаме опита, имаме доброто разбирателство, познанството, на това Белгия ще разчита за едно силно световно първенство. Така се разделяме, но вие не забравяйте, че очакваме в коментарите да ни кажете кой от двата отбора според вас ще се справи по-впечатляващо в Катар. И ще сме ви супер благодарни, ако харесате епизода, споделите го с ваши приятели, за да достигне доколкото се може повече хора и ако станете наши последователи, защото гоним целта си от 6000 последователи. Бъдете с нас следващия път на Border Game.